Здравейте, приятели на Яши Пътувай! Днес ще си приготвим вкусен, печен, смилянски боб с биволски суджук. Ето как изглежда това ястие. Приготвя се лесно, отнема естествено известно време, защото все пак ще правиме боб, но пък си заслужава. Така че, ако обичате боб, ако обичате суджук, изгледайте това видео и си го пригответе вкъщи. Печен боб с суджук. Ако все още не сте абонирани за канала ми, моля направете го, за да не изпуснете някоя вкусотийка. Оставете ми коментар, дали ви е харесала рецептата и дали ще си я приготвите вкъщи. И сега, какво ни трябва за това вкусно ястие? Трябват ни 500 грама смилянски боб. Този е купен точно от село Смилян на фестивала на боба. Ето вижте колко е хубав. Много бързо овира, много е вкусен, така че направете си на есен екскурзия до там и си купете вкусен смилянски боб. Препоръчвам ви го горещо. Още какво ни трябва? Трябва ни, разбира се, суджук. Нали ще правиме боб с суджук. Ще използвам 3 суджука. Това е биволски суджук на фирма Добревски. Купила съм го на магистралата между София и Варна при Български извор, а там има фирмен магазин и продават много вкусни суджуци, както и кремвирши от биволско месо, продават и сушени суджуци, готови за консумация. Какво още ни трябва? 2 лука, 1 морков, 1 чушка, ще добавя и 700 мл доматена пасата, ще прибавя и малко мазнина, аз използвам мас, вие може да използвате такава мазнина, каквато си използвате по принцип вкъщи. Подправките, които ще използвам, това са традиционните за боб, джоджан, девисил, малко чубърца, червен пипер и сол. Най-напред започваме с боба. Боба съм го накиснала за една нож в студена вода, след което добре съм го изплакнала. Преди да го накисна също го изплаквам. Сега го поставям на котлона, включвам го и изчаквам да заври. След като образува пяна, изхвърлям пяната, сменям водата, наливам отново чиста вода и варенето продължава. Ето как боба е образувал пяна, изливам тази вода, сменяме с нова, както ви казах, и варенето на боба продължава. Варя боба до степен, в която е напълно готов за консумация. За да е напълно готов боба, трябва да си разпукал риската и когато това се случи, ще продължим нататъка с приготвянето на това вкусно ястие. Междувременно, докато чакам боба да стане готов, да се свари напълно, аз си нарязвам зеленчуците. Нарязвам чушката на квадратчета, нарязвам и морква на по-дребни парчета, наситнявам и лука и всичко ми е готово и чака само да се свари боба. Подготвям си и суджуците, отстранявам им опашчиците с връвта, където са вързани. След което започвам да ги нарязвам, така че да се получат едни много вкусни и апетитни гребенчета или резанчета, както искате, така им казвайте. Важното е, че по този начин суджука ще пусне малко мазнинка в ястието и ще се изпече много по-добре отвътре. Ще пусне и аромат, така че ястието наистина ще стане много, много вкусно. Ето как изглежда. Лекичко ги прорязвам, не много надълбоко, съвсем мъничко отгоре, колкото да се скъса самата ципица на суджука. Така правя и с останалите суджуци. Бобчето вече ми е напълно сварено и го прехвърлям в една тавичка. Отсеждам водата, тя не ми е нужна. Може с решетъч ножница, но в случая аз използвам и черпак, също става. Прехвърлям целия боб в тавичката и към него започвам да добавям останалите продукти. Най-напред ще добавя маста, защото боба е много горещ и докато я прибавям, тя ще се разтопи. Прибавям повече мазнинка, защото бобец се обича да е мазничко. Така че добавям
няколко лъжички мас. Ако вие не готвите с мас или не ви харесва на вкуса на маста, може да използвате друга мазнина, каквато готвите, но аз винаги съм препоръчвала да се използва приготвене мас, защото тя е най-термично устойчивата мазнина, а и точно към тези ястия, боб, зеле, тя е най-подходяща. След това разбърквам хубаво боба, да може маста да влезе вътре и да може да се разтопи, да овкуси, да омазни самото бобче и идва ред да добавя останалите продукти. Прибавям зеленчуците. В случая това ястие е без запържване. По принцип избягвам много запръжките вкъщи. Предпочитам да готвя малко по-здравословно. Гарантирам ви, че дори и да не сте запържили зеленчуците, отново ястието ще стане много-много вкусно. Но ако обичате с запръжки, може да си ги запържите. Добавям и подправките. Прибавям една чайна лъжичка чоджан, една чайна лъжичка девисил. Прибавям и чубрица, придава много приятен вкус на ястието. Добавям и сол, около една чайна лъжичка сол. Може и малко повече, може и малко по-малко, в зависимост от вашия вкус, но все пак не прекалявайте със солта. Прибавям и 2 чайни лъжички червен пипер. След което хубаво разбърквам всички зеленчуци с боба и с подправките, така че да се разпределят равномерно в цялото ястие. Ето колко пъстричко и шаренко става. Както казах преди малко, може да се запържите зеленчуците и да ги прибавите запържени към ястието, но може и така сурови. Вкусът няма да е кой знае колко по-различен, но това ястие ще бъде приготвено с суровите зеленчуци, ще бъде в пъти по-здравословно, отколкото с предварително запържените. Към ястието добавям и доматената пасата, това са смелени домати, около 700 грама. Аз използвам цялото шише, защото все пак правя по-голямо количество ястие. За 500 грама боб е съвсем нормално да използвам и цялото количество, което е в шишето. Разбърквам, хубаво да се разпредели и доматената пасата. И понеже течността не ми е достатъчна, ще добавя и малко водичка. Така че да се получи сосче, все пак ястието ще го печем и е нужно да има и сосче, за да не става много сух боба. Сега остана да добавя и суджуците, поставям ги върху ястието отгоре, лекичко ги притискам. Ето как изглежда подготвеното вече ястие за фурната, не е ли много красиво? Много апетитно. Ще го поставя във фурната на 200 градуса, за да се изпече и да ароматизира цялата кухня. И сега след всичкото това готвене, ето как изглежда това вкусно ястие. Оставете го малко да поистине, да се поохлади, сипете се една порцийка, налейте чашка винце и на здраве! Оставете ми коментар дали ви е харесало ястието, и дали ще си го приготвите вкъщи. Пожелавам ви добър апетит!